Здравейте! В това кратко видео ще отварям новия апгрейднат безплатен пас Royal в Clash Royale, за да видим какво ще ми се падне. Това беше неочаквано и беше с шанс 0,30 да се апгрейдне до 5 звезди. След отварянето получих 17 077 елитни карти, една книга за редки карти, 100 джема, ключове, бустери на карти, които не мога да взема, защото ще станат злато, и също получих 278 402 злато и други карти, и според мен пасът е станал по-добър. Благодаря за гледането. Довиждане!